Здравейте, аз съм Александър. Искам днес да ви покажа едно ново зарядно, което направих с някои подобрения. Значи, стандартно зарядно 14,7 волта от 0 до 10 ампера. Обаче, ако забелязвате, този бутон, освен 14,7 и 16,2 волта, напрежението може да се превключва и на още една стойност. Това е 13,8 волта. Ще поговорим за това напрежение. Значи, при 13,8 волта се провежда заряда примерно на акумулаторите на един стандартен UPS. Те се зареждат точно до 13,8 волта. Това е точно, повтарям се пак, се нарича буферен заряд. Тоест, при 13,8 волта на практика акумулатор е зареден. Почти на 100% е зареден. Не на 100, на 90 и няколко процента е зареден. Но това 13,8 волта е въведено за да не започва процеса електролиза. Тоест, ще преговорим малко защо е избрано това 14,7 волта. 14,6, 14,7 волта. 14,6 и 7 волта вече е презареждане на акумулатора. Защото от 14,2 волта нагоре там започва процеса на електролиза. И когато е за кратко време това нещо, при 14,6-7 волта, когато електролизата започне, мехурчетата водород и кислород, които се образуват между плочите на акумулатора, в електролита, при движението си нагоре, те разбъркват електролита, хомогенизират го, изравняват плътността на електролита в целия обем на акумулатора. При 16,2 волта това нещо се прави още по-ускорено, в смисъл, че там електролизата е още по-бурна, кипението е още по-бурно. Там основно се използва за разбъркване на електролита при някои видови акумулатори. Сега, при 13,8 волта, когато се избере 13,8 волта напрежение, не обръщайте внимание на този уред, пристигна ми една партида, сега ще го включа, една партида такива уреди, които дават малки отклонения, 1/10 от волта. Значи зарядното не си променя това. Не си променя стойностите на напрежението, променя ги уреда, всъщност измервателния уред. Но 1/10 от волта не е фатално. Ето вижте, с един хубав качествен уред, ето точно 13,79, 13,8 волта и не мърдат от там. Вижда ли се? И при другите напрежения е същата работа, т.е. тия уредчета те дават ориентировъчни стойности. Руснаците ги наричат показометри. Нали? Добре звучи. Сега, значи, този режим 13,6 волта, 13,8 волта,
основно се използва в случаите, когато ще се върна малко назад. Ще се върна на 14,7 волта и на 16,2 волта също. Ето виждате ли, тока веднага нарасна при 16,2 волта. Така. При 14,6-7 волта вече имаме бурна електролиза. Нали? Кипене на акумулатора. И това нещо по принцип е полезно за акумулатора, но когато се прави контролирано и за сравнително кратко време. Но когато има вероятност този акумулатор да го забравим продължително време, нищо няма да му се случи. Зарядното ще се държи това напрежение и няма. Но електролизата вътре продължава. И не е препоръчително продължително време, няколко часа е добре. Обаче няколко денонощия пак нищо няма да се случи, само че тук вътре ще намалее нивото на електролита. Защото имаме електролиза, водата от електролита се разгражда на водород и кислород и заминава през отдушника на акумулатора. И така че когато има вероятност когато трябва да го оставим на заряд акумулатора и има вероятност да остане няколко дни на заряд, е по-добре да го оставим в този режим 13,8 волта. Ето 0 ампера, защото той е зареден до 14 и нещо. Както и да е. И след няколко дни ще го намерим зареден до 13,8 волта, без да има електролиза обаче в обема на това. И по тази причина тия тяговите акумулатори, които са в UPS-ите, а те работят при непрекъснат заряд. И затова се нарича буферен заряд. И затова те издържат по 7-8, по 10 години издържат тия хубавите акумулатори. Защото са при по-човешки условия става заряда им. Нямаме презареждане. В противен случай, при непрекъснатия заряд, само за една година електролита му ще изчезне. Тоест водата от електролита и той ще изсъхне този акумулатор и край. Така. Също този режим някои колеги го използват и за зареждане на така наречените AGM акумулатори. Защото при тях не че не бива да се зареждат до малко по-високо напрежение, но при тях е проблем излизането на мехурчетата водород и кислород. И там разбъркването на електролита става много по-трудно, почти невъзможно, тъй като електролита е затворен в... Представете си, че плочите се намират в памук, намокрен с електролит. Нещо такова е там. Само, че не памук, са такива стъклени влакна. Но там има проблем с излизането на мехурчетата водород и кислород. И така че е по-добре един AGM акумулатор да се зарежда точно по този начин. 13,6. За кратко време може да се зареди до 14,7, но за кратко време под контрол. Нали, за да започне там един процес вътре, едно разбъркване. И така. Това нещо исках да ви покажа.